Здравейте, колеги! В това видео ще разгледаме как се решават системи с метода на културните токове, който е много важен, между другото. Идеята е, че той ни позволява да открием всички токове в една верига. Ще разделя видеото на две части. Тази част ще говорим за вериги само с резистори, за да разберем главната идея. И в следващата ще добавим и бобини и кондензатори. И преди да започнем, просто искам да кажа, че това е супер готин метод, който става доста бързо реално. И ако го научите, съм почти сигурен, че ще успеете да си вземете поне тройка на Т1. И със сигурност ще ви помогне и за Т2. Така че, мисля, че е доста важно и за това нека да започваме. Също днес ще се упражняваме отново да намираме тока, показано от амперметър и напрежението на волтметър. За метода с контурните токове искам да кажа, че той като цяло просто представлява начин да се открият всички токове в една верига. И ако си спомняте, в миналото видео правихме точно това. Открихме всички токове в ето тази верига, като използвахме първи и втори закон на Кирков и закон на Ом. Днес ще я решим отново същата верига. Аз съм я прекопирал едно към едно. Но ще решим по метода с контурните токове, за да видите просто колко по-бързо става. Но за да го направим, първо искам да обясня всъщност какво представлява този метод с контурните токове. Ако вземем тази верига, която съм начертал, и открием възлите, които са тук и тук, ще разберем, че във веригата има три тока. Ето това тук е първи ток, ето това тук ще е втори ток и това ще е трети ток. И как решавахме веригата преди с втори закон на Кирков за контура, умножавахме напреженията по тока в дадения клон. И така имахме три различни клона, което означава, че търсихме три различни тока едновременно. С метода на контурните токове цялата задача просто става малко по-лесна. Като цяло, метода на контурните токове представлява това, че се приема, че в един контур тече един единствен ток. Първо, ако помните какво е контур, всяко затворено пространство, което означава, че ето това нещо тук е един контур. И също така това нещо тук ще бъде втори контур, като тази част е части от двата контура. Ако чухте какво казах, ще има един ток в целия контур. И всъщност този средния клон тук е част от контура. Ако не използвахме метода с контурните токове, ще да има един единствен ток в тази червената част и ще да има някакъв различен ток в тази синя част. Но тъй като използваме метода с контурните токове, предполагаме, че и в двете има един и същи ток и ще бъде също и за другия контур. Ще предположим, че в този контур тук навсякъде тече един и същи ток. И може да кръстим тези токове. Нека да отбележим контурите, които ще използваме. Това ще е единия контур. Това тук ще е втория контур. И ако случайно ни трябва, може да направим и трети контур. Искам да се опитате да разберете как. Като всъщност съчетаем цялото нещо. Ето по този начин, вместо да вървя нагоре, ако тръгна настрани,
ето това, цялото нещо може да стане трети контур, ако ни трябва. Но за сега няма да ни трябва. И за сега ще кажем, че има някакъв ток в единия контур, който ще кръстим и1, и някакъв ток, който е в другия контур, който ще кръстим и2. Сега, това, което е важно, е всъщност да разберем нещо, което ще ни помогне да решим задачата много бързо. Именно, че тези контури, че тези контурни токове и1 и 2, които определихме, могат да бъдат точно равни на някои от токовете в веригата. Как се случва това? Първо ще си направим пак ще си открием пак възлите. Тук имаме възли, и което означава, че ето тук имаме някакъв ток, ще го кръстя и1. Да кажем, че ето тук има друг ток и2. И примерно ето насам има трети ток и3. Посоките са изцяло произволни. Харесах си ги така и ги направих така. Абсолютно могат да се направят и другата посока, това няма значение. Имаме 3 тока, понеже това са всички пътища, по които мога да свържем тези два възела. Това трябва да го помните от миналите видеа. И сега, това, което се случва, е, че трябва да направим контурни токове. Правилото за контурни токове е, че ние може да приравним контурния ток. Ще го кръстя и контурно 1. Може да приравним контурните токове с някои от клоновите токове, ако спазва някои условия. Какви условия трябва да спазва? Този ток, контурният ток, всъщност е равен на тока, който участва само в един единствен контур. Тоест, ако видим този ток и1, той участва в ето този целият контур. Ако видим ето този ток и3, той участва в ето този целият контур. Обаче, ако видим ето този ток тук и2, той участва едновременно в левия контур и също така участва и в десния контур. Защо? Защото просто се намира между двата контура. Пак повтарям, и1 участва само в десния контур, и 3 също участва само в... т.е. и1 участва в левия контур, и 3 участва само в десния, а пък и 2 участва и в двата. Какво означава това? Че и 2 не може да бъде контурен ток. И 1, както казахме, спазва условието да участва само в един единствен контур, което означава, че този контурен ток тук, който съм кръстил ИК1, всъщност ще бъде изцяло равен на И1. И когато са изцяло равни, искаме също да предположим, че са и с равна посока. Тоест, как съм начертал този нагоре, т.е. надолу, а пък И1 е нагоре, те са с обратна посока, и затова ще му обърна посоката и ще кажа, че ето така имаме един ток, който е контурен, който в същото време е равен на И1. Да направим също с другия контур. Опитайте се да разберете кой ще бъде контурният ток. И по същата логика няма как да бъде И2, понеже И2 участва и в левия контур, и в десния контур. Затова единственият ток, който остава, е И3, което означава, че ще имаме контурен ток равен на И3.
И този ток ще бъде в посока, която е същата като и 3, което означава, че ще бъде ето така, в такава посока. И сега идва време за решаване на самата задача. Начинът, по който се случва това е, че използваме, като цяло записваме всички, сега ще запишем уравнението за тази система и първо ще разглеждаме този левия контур. И начинът, по който ще го направим е, ще запишем всички елементи, които не са източници на напрежение или източник на ток. Всъщност тук мога да запиша имената на елементите. Ето по такъв начин. И ги записваме. Тоест в този контур елементите са R1, R2, R3, R4, без да пишем източниците на напрежение и на ток. Така че ще ги запиша. И ще запиша всеки елемент с плюс R1, плюс R2, плюс R3, плюс R4. Как ги намерихме тези елементи? Ако вървим по контура и просто търсим елементите и ги записваме. Тук намерихме R1, след това ако продължим ще намерим R2, след това ако продължим ще намерим R3 и след това ако продължим по контура ще намерим R4 и след това ще намерим E, но както казах, него няма да го пишем за сега. Да продължаваме с уравненията, след като запишем всичките елементи с плюс, ги слагаме в скоби, така, и ги умножаваме по контурния ток, който за нас е и 1. След което ще пропусна малко стъпки и ще направя също нещо за втория контур, който ще напомня, че беше ето този тук. Е втория ни контур. И ако тръгнем да вървим по него, да кажем от тук, тук ще срещнем E, което няма да пишем. Ето тук ще срещнем R4, за това ще го запишем с друг цвят. R4, като продължим да обикаляме, ще намерим R5, така ще го запишем с плюс R5. И като продължим да обикаляме, ще намерим E, което няма да запишем сега. Ще се върнем обратно, т.е. сме готови тук. Така че имахме R4 плюс R5 в скоби и го умножаваме по контурния ток, който за нас е I2, т.е. I3. Умножаваме го по I3. И сега идва магията. Както виждате, ето тези елементи тук, R4, всъщност са части от двата контура. Тоест ние го записахме и в левия контур, и в десния контур. И тук идва магията, че всъщност предполагаме, че тези двете си влияят едно на друго. И поради тази причина, щом ги записваме в единия контур, трябва да отчетем и влиянието на другия контур на този елемент. Как ще го направим? Ще гледаме посоката на контурните токове. Например, в първото уравнение посоката на контурния ток е ето такава, което означава, че тока ще влиза отгоре, ето така, в R4. Сега трябва да видим
с каква посока влиза другия контурен ток, който влиза със същата посока. И двете влизат вътре в елемента, което означава, че имат положително влияние. Което означава, че ще напишем плюс R4, тъй като това е уравнението за първия контур. Сега трябва да запишем влиянието на втория контур, което означава, че ще имаме R4 умножено по I3. Защо I3? Защото I3 беше контурният ток на десния контур. Защо написахме плюс? Защото и двата тока влизат вътре в елемента. Ако бяхме обърнали посоката, например, ако този ток I3 беше с ето такава посока тук, щяхме да видим, че той влиза отдолу, а пък червеничкият ток влиза отгоре. Ако беше така, щяхме да напишем минус R4 по I3, но тъй като този път и двете съвпадат, ще запишем плюс. Сега проверяваме дали има други елементи, които са общи между двата контура. В нашия случай няма, имаме единствено R4, който е общ. И сега завършваме уравнението, като да напишем, че е равно на сумата от източници на напрежения, които нека да намерим. В момента правим уравнението за първия контур. В първия зеления контур единственият източник на напрежение е ето това нещо тук, е 1. Сега ще го запишем. И важното е да го запишем с правилния знак. Как разбираме знака? Ако посоката на източника на напрежение съвпада с посоката на тока, ще пишем с посоката на контурния ток. Ще го запишем с плюс. Ако не съвпада, ще го запишем с минус. Нека сега да видим в нашия случай дали съвпада или не. Този ток върви ето в такъв начин, а стрелката върви нагоре, което означава, че двете не съвпадат. Затова ще трябва да запишем E1 с минус. И това тук е нашето първо уравнение. Нека напишем второто ни уравнение. Вече написахме R4 плюс R5, които са всички резистори в втория контур, които са този и този тук. И сега трябва да отчетем влиянието на първия контур на този елемент. Ще го запишем пак. R4 по този път ще е по I1, защото гледаме влиянието на първия контур. С какъв знак ще го запишем? Двете отново съвпадат. Ето, това е посоката на едното. Ето това тук е посоката на другото. Което означава, че съвпадат. Което означава, че ще го напишем с плюс. Гледаме дали има още елементи, които съвпадат. Не. Затова пишем равно и трябва да пишем сбора от всичките източници на напрежение в този контур. Искам да забележите, че в този контур, в синичкия контур, всъщност имаме два източника на напрежение, тъй като и двата източника са част от контура. Имаме E1 и E2, т.е. ще ги запишем. E1 и E2. Сега трябва да разберем с какъв знак ще ги запишем. Знакът е положителен, ако посоката им съвпада, и отрицателен, ако не съвпада. Нека да започнем с едно. Тока върви по ето такъв начин. Пък едно върви нагоре, което означава, че те не съвпадат. Поради тази причина E1 ще бъде с минус. Нека видим E2. Посоката на тока върви по ето такава посока. E2 също върви в такава посока нагоре.
което означава, че те съвпадат, което означава, че ще го запишем с плюс. И ако сме направили всичко правилно, би трябвало това тук да бъде системата за нашето уравнение, нашата система от уравнения за тази електрическа схема. И сега остава само да я сметнем. Нека кажем, че R1 е равно на 10, R2 е равно на R3 и е равно на 30. По-скоро нека да са по 25. R4 е равно на 30, R5, нека да го сложим да е равно на 20 E1 ще е равно на 10 волта, E2 ще е равно на 40 волта, например. И сега остава само да заместим с числени стойности. Тук имаме R1 плюс R2 плюс R3 плюс R4, т.е. ги пишем R1 плюс R2 плюс R3 плюс R4, което ще е равно на 10 плюс 25 плюс 25 плюс 30. Ще го умножим по 1, което не знаем колко е, плюс R4 беше 30 тома, умножено по I3, което не знаем колко е равно на минус 1 е 10 волта. Второто уравнение имаме R4 плюс R5, което е 30 плюс 20, умножено по I3, плюс R4 е 30 по 1, е равно на минус 10 плюс 40. Сега ще разкрием скоби. Тук имаме 10, тук ще стане 50, 10 плюс 50 е 60, плюс 30 прави 80 по 1, плюс 30 по I3 е равно на минус 10. Тук имаме 30 плюс 20, което е 50 по I3, плюс 30 по 1 е равно на минус 10 плюс 40 прави 30. Ще разделим и двете на 10, за да имаме по-хубави числа. 8 пъти 1 плюс 3 пъти и 3 е равно на минус 10. Сега просто ще запиша 30 пъти и 1 от ляво, тъй като искам да имам и 1 под и 1. Т.е. това нещо ще дойде тук, 3 пъти и 1. И това 50 ще дойде тук, просто за да е по-нагледно, плюс 5 пъти и 3 е равно на 3. И сега може да умножим това по минус 5, а това по 3. Ще получим минус 41 и ще ги съберем, за да се махне и 3. Минус 41 плюс 9 пъти и 1. Това по това е 9 и ги събираме. Тези ще се съкратят и ще останем с равно на минус 10 по минус 5 прави 50, плюс 3 по 3 прави 9, което означава, че това ще е равно на 59. Минус 31 пъти и 1 равно на 59, което означава, че и 1 е равно на 59 върху 31 с 3 минус отпред, което забравих да напиша.
Това тук е 1. Ако го заместим в i3, ще получим 3 пъти по 59, 31 минус, плюс 5 пъти по i3 е равно на 3. Това цялото нещо го прехвърлим от другата страна. Тоест имаме 5 пъти i3 е равно на 3 пъти плюс 3 по 59 върху 31. От тук i3 ще е равно на 3 плюс 3 по 59 върху 31. Цялото нещо делено на 5. Което сега ще сметна с калкулатор, за да имаме по-точна стойност. А, 3 плюс 3 по 59 върху 31 прямо на 5 прави 54 върху 31. Това тук е i3. И сега, ако забележите, вече сме открили всички неизвестни от уравненията i1 и i3, които всъщност са точно нашите контурни токове. i1 и i3. Но не сме открили все още i2, а по условие трябваше да открием всички клонови токове в задачата. И сега ни остава да открием i2. Как ще го открием? Много лесно, с първи закон на Кирков. Какво беше първи закон на Кирков? Че сумата от токовете, които влизат в един възел, е равна на сумата от токовете, които излизат в един възел. Като направим уравнение за този възел тук, ще получим i1, той влиза, плюс i3, той също влиза, плюс i2, той също влиза, е равно на 0. Което означава, че i2 е равно, всъщност ще го напиша още по-дясно, i2 е равно на минус 1 минус i3. Ето така. Вече имаме i1 и i3. i2 е равно на минус i1 минус i3. И ще го заместим с тези стойности. Имаме минус 59 върху 31, минус i3, което е 53 върху 31. И получаваме 59 31 минус 53 31. И получаваме, че i2 е равен на 6 31. Това, което трябваше да запомним от това цялото упражнение, е, че след като открием контурните токове, трябва да използваме първи закон на Кирков, за да открием оставащите клонови токове. И сега ще направим още една задача, за да се упражняваме. Само че ще е хубаво да изместя всички тези детайли настрани, за да не ни пречат в другата задача. Ето така. И ето това тук е нашата втора задача. Така, както виждате, в тази задача съм дал амперметър и волтметър. И също така вече по задача са ни дадени токовете, клоновите токове и посоките на тези клонови токове.
За това ще ги използваме тях, тъй като вече са дадени и няма нужда да ги търсим сами. И нека да решим задачата. Ако си спомняте, ако искате, може да опитате да решите сами. Паузирайте видеото тук и се опитайте да решите сами. Сега ще решим заедно. Ако си спомняте, първата стъпка при задача, която изглежда така, е всъщност да махнем волтметъра и амперметъра, тъй като тя ще ги намираме последни и те нямат особено голямо значение за схемата. Поради този факт ще копирам цялата схема, само ако ми даде. Хайде да. Окей, ще копирам цялата схема и ще я поставя долу. И, както казах, при решаването на самата задача няма никакво значение дали има волтметър и амперметър или не. Те ни трябват само накрая, когато търсим техните конкретни стойности. Затова сега ще ги изтрия. Буквално това мога да го правите на всяка задача, когато видите волтметър и амперметър, е просто да ги изтривате до края на задачата. Тук си изтрих твърде много. Ето така. И сега ще започнем да решаваме задачата. Първо исках да кажа, че миналия път решихме задачата, като направихме две уравнения. Но това не винаги е достатъчно. Например, за тази задача ще ни трябват 3 уравнения. И сега искам да ви кажа как може да разберете колко е точният брой уравнения, които трябва да направите, за да знаете как да решите задачата. В първия урок казахме, че n е броя възли, m е броя клони и сега ще дадем и нов принцип, който е k. K е контури и k е равно на m минус n плюс 1. Освен това, броя на уравненията е равен на k минус всички източници на ток. Източник, т.е. броя на източници на ток, брой източници, всъщност ще го напишем брой GI. Първо, в нашата схема няма нито един източник на ток. Това тук са източници на напрежение. Източника на ток изглеждаше ето така. И него го няма. За това в нашия случай броя уравнение ще е k минус 0, което е равно на k. Сега нека да сметнем колко е k. Затова трябва да разберем колко възли и колко клона имаме. Ето тук ще имаме един възел, ето тук ще имаме втори възел, ето тук ще имаме трети възел и ето тук ще имаме четвърти възел. Тоест при нас n е равно на 4. Нека да видим колко са клоните. Първи клон, втори клон, трети клон, четвърти клон, пети клон и това тук е шести клон. Тоест имаме 6 клона. И по нашето уравнение имаме 6, т.е. така е равно на 6 минус 4 плюс 1, което е равно на 3. Това са броя уравнения, които ни трябва да решим системата.
и съответно това са толкова контури трябва да направим. Така че нека си изберем 3 контура. Да кажем, че аз ще си избера ето това нещо тук да е първия контур. Нека да изберем ето това нещо тук да е втория контур. Както виждате, двете се засичат тук. И нека третия контур да ни бъде ето това нещо тук. Както виждате, това засича и тук, което означава, че в тези места ще имаме влияние на другите контурни токове. Сега нека да разберем всъщност на какво са равни контурните токове. И2, ето тук, може да го изключим веднага, тъй като той участва и в този контур, и в този контур, което означава, че И2 не е контурен ток. Същата причина И5 също не е контурен ток, тъй като той участва и в този контур, и в този тук, което означава, че той не е контурен ток. И4 също не е контурен ток, тъй като той участва и тук, което означава, че за първия контур ни остава И1, което да е контурния ток. Той ще го напишем. Ето в такава посока, също като тока, който сме избрали по-рано. След това за втория жълтия контур остава единствено И3, тъй като И2 и И5 са общи, така че ще е със същата посока като И3 и ще е равен на него. И за най-долния контур ни остава, само да изтрия това нещо тук, тъй като ме дразни. За най-долния контур ни остава само И6 в ето такава посока. Окей. Нека сега направим уравненията. Влизаме в първия контур и започваме да търсим елементи. Имаме E, което ще го запишем после. Имаме R1, имаме E2, което ще запишем после. Имаме R2, което означава, че ще запишем точно тях. Нека да сменя цвета. Имаме R1 плюс R2. Ето този елемент и ето този елемент в скоби, умножени по контурния ток, който е И1. Сега трябва да отчетем влиянията на другите контури. Както казах, ето това тук е влияние на друг контур, то е R2. Така ще запишем R2 по кой контурен ток му влияе. Ето този тук и 3. Сега с какъв знак да го запишем? Нека да видим. Първият ток И1 влиза в него ето по такъв начин. Вторият ток И3 влиза в него ето по такъв начин, което означава, че двете не съвпадат, което означава, че ще го запишем с минус. И също така ни остава да запишем ето този елемент, взаимното му влияние. Той ще запишем R4 по контурния ток в този зеления контур, който е И6. Сега с какъв знак трябва да го запишем, нека да погледнем. В червения тока върви ето така, в синия тока върви ето така. Т.е. двете съвпадат, т.е. ще го запишем с плюс, тъй като са в една посока. Плюс, имаме ли други общи елементи? Не, което означава, че е време да запишем равно и това ще е равно на... Нека само да го
преместим леко. Това нещо тук ще е равно на сбора от източници на напрежения. В нашия случай тук имаме E1, който съвпада с посоката на тока, както виждате. Той ще го запишем с плюс. И нека видим E2. Тока тук върви ето в такава посока. E2 е надолу, което означава, че не съвпадат, което означава, че ще го запишем с минус. И това е нашето уравнение за първия контур. Сега ще ги запишем за втория контур. Който за нас ще е този жълтия. Имаме R2 плюс R5 плюс R3. И трябва да ги умножим по контурния ток, който е I3. Сега трябва да отчетем общите влияния, които са на R2. В този контур тока влиза ето така надолу, в другия контур влиза нагоре, което означава, че ще е с минус. Минус R2 по този път I1, тъй като отчитаме влиянието на този контур върху този елемент по I1. Сега трябва да четем това влияние. Тук посоката на тока е такава, тук посоката на тока е такава, което означава, че съвпадат, което означава, че ще го запишем с плюс R5 по I6, това е контурният ток на този зеления контур, е равно на сбора от източници на напрежение, който при нас само E2. И 3 влиза с такава посока, която, както виждате, съвпада с E2, което означава, че ще го запишем с плюс. И сега остава да напишем третото уравнение. За ето този зеления контур, за него имаме R4 плюс R5 плюс R6. R4 плюс R5 плюс R6 умножено по контурния ток I6. Отчитаме общите влияния. Ето това тук. Тук тока върви надясно. Тук тока също върви надясно, което означава, че ще е плюс. Плюс R4 по I1. И сега остава да отчетем това влияние тук. В този случай тока върви ето така. И тук също върви така, което означава, че ще е с плюс. Плюс R5 по ето този контурен ток тук, който е I3. И сега пишеме равно на сумата от източници на напрежение, които за нас е ето това само. Проверяваме посоката на тока. Посоката на тока е ето такава. Съвпада с източника на напрежение, което означава, че ще го запишем с плюс. И нашите три уравнения са готови. И сега остава единствено да ги решим. Как става това? Заместване с числени стойности. Например, ако бяхме написали, че дадено R1 равно на R2 равно на 10 Ома, R3 е равен на 20 Ома, R4 също ще е равно на R5 и двете ще са равни на 30 и R6 ще е равно на 15. E1 ще е равно на 10 волта, E2 ще е равно на 30 волта, E3 ще е равно на 50 волта.
т.е. E6 всъщност е това, равно на 50 волта. В първото уравнение имаме R1 плюс R2, което е 10 плюс 10 по I1 минус R2 е 10 по I3 плюс R4, което е 30 плюс 30 по I6 е равно на E1 минус E2, което е 10 минус 30. След това имаме R2 плюс R3 плюс R5, т.е. имаме 10 плюс 20 плюс 30. Това нещо умножено по I3 минус R2 е равно на 10 по I1 плюс R5 е 30 по I6 е равно на E2, което е 30. И след това имаме R4 плюс R5 плюс R6, което е 30 плюс 30 плюс 15. По I6 плюс R4 е 30 по I1 плюс R5 също е 30 по I3 е равно на E6, което беше 50. И сега е полезно да подредим всяко едно от тях едно под друго. Тоест ще имаме 10, 21 минус 10 и 3 плюс 36 е равно на минус 20. Тук искам и едно да ми дойде наотпред. Минус 10 по 1. След това и 3. 10 плюс 20 прави 30. Плюс 30 60. Плюс 63. След това и 6 имаме плюс 30. И това ще е равно на 30. И тук за I1 имаме 30. И 1, за I3 имаме също 30 плюс 30 и 3 плюс 30 плюс 30 60, 75 и 6 е равно на 50. И сега решавате тези уравнения чисто математически, но не мисля, че заслужава да го правим това клипче, затова ще ги пропусна. И сега имаме важна стъпка да направим, а именно, че в началото на задачата имахме амперметър и волтметър и трябва да разберем сега техните стойности. Първо, този амперметър е в клона с I3, което означава, че амперметъра ще показва I3. I3 може да го намерите от ето тази система тук, като я решите, което казах, че няма да правим в това видео, тъй като е просто математика. След това ето този волтметър тук. Как ще го намерим? Използваме, както казах, втория закон на Кирков от миналото видео и ще напишем плюсове и минуси. Ето ще ги пиша с зелено. Плюса на източниците е при стрелката, минуса е от другата страна. Тук ще имаме плюс-минус заради посоката на тока. Тук ще имаме плюс-минус. И сега си избираме посока на напрежението. Например, ето така. Щом ето така, тук ще имаме плюс, тук ще имаме минус. И ги събираме. Да започнем примерно от ето този ъгъл тук. И да вървим надолу. Ще имаме минус E1. Продължаваме надолу ето така. Продължаваме надолу ето така. Минус
UR6, след това продължаваме плюс E6, след това продължаваме и стигаме до минус UV и като продължим ще се върна на същото място, което означава, че това ще е равно на 0. От тук с закона на Ом това ще го преобразим в минус E1 минус UR6 равно на R6 умножен по клоновия ток, който е I6 плюс E6 минус UV равно 0. Ще прехвърлим UV от другата страна. И се получава това уравнение, в което E1 и E6 са дадени, R6 също е дадено, само I6 трябваше да го намерим от ето това уравнение долу. Ето тук, когато го решите, ще намерите I6, замесвате го в това и получавате напрежението на волтметъра. Добре, сега остава да направим тази задача тук, която ще гледам да направя набързо. В нея също са дадени токовете. Ще гледам да направя по-набързо. Добре, преди това исках да кажа, всъщност тази задача ще е за следващия епизод. Гледайте втора част.